От 12 години имам 100% протеза. Използвам фиксиращия крем Корега от 3-4 години. Фиксиращ крем ползвам всеки ден. Сутрин с измиването на зъбите и на протезата поставям фиксиращ крем и така за целия ден. Носенето на протеза с фиксация, разбира се, че е много по-сигурно, много по-малка е вероятността протезата по време на ядене да се размърда. Хора, които не искат да разберат, че сте с протеза, да забележат, че сте с протеза. Нали? Това са неща, които са така малко психологията на човека, който използва протеза. Много лесно се използва корегата, слагам по една капчица и притискам, наистина много лесно за употреба. За всички хора, които им предстои да сложат протези, би ги посъветвал да не го слагат този момент във времето, защото комфорта на живот ще им се подобри след използването на протеза.